Преди час запалих камината, за да ви покажа. Вътре блокира. Така, напред 250 градуса, 190, камъка е 100. Показвам ви на къде е насочен огъня. На метър пред камината 50 градуса. На 2 метра пред камината 38 градуса. На 3 метра пред камината 31 градуса. Лято е, но вънка е не повече от 20 градуса. Просто съм насочил топлината към пода и към мечата кожа. Просто бълва към пода и към мечата кожа. С пожелание за хубава вечер.